30-годишно проучване е установило, че хората, които редовно консумират 30 грама орехи, бадеми, кашу или други ядки на ден, са с 20% по-малко застрашени от преждевременна смърт в сравнение с тези, които не ядат ядки. Това е факт, но има надежда. Същото проучване е установило, че хората, които ядат ядки, живеят по-дълго. Дори да не спортуват, не ядат много плодове и зеленчуци и дори са с наднормено тегло. Ако замените някои храни с празни калории с шепа ядки, може да намалите риска да умрете от рак, сърдечни заболявания и редица други заболявания. Яжте ядки и живейте по-добре!